Заболяването започва в началото на януари, което значи, че заразата е тръгнала по празниците. Най-логичното е наистина да е от водата, както почти всички смятат, че е така. Няма как 80 човека да сме яли и да сме пили едно и също нещо, което е заразено. Болни са не само местните жители, но и такива, които са гостували по празниците на роднини. Сам на Нова година са идвали. Дъщеря ви и внучката са болни. И внука. Паника има сред родителите на ученици. Те отказват да пускат децата си на училище. Ето защо класните стаи са полупразни. Държите си децата по къщи? Да. Добре, как ще му извините отсъствията? Не знам. Здравните инспектори са взели проби от водата от местния водопровод. Резултатите са без отклонения. Вирусът категорично е тръгнал от болен човек. При епидемиологичното проучване се установиха и 5 души от заболелите, които са работили в хранителни обекти. Не е добра измита посуда. В хранителните обекти, в кафето. И това е заразило много хора. Предстои масово изследване на децата в училището. На кръвни тестове ще бъдат подложени и децата от детската градина. За BTV новините, Райна Зайкова.